Това момче, да те запознах, твърди, че разбира повече от теб от футбол. Това момче първо трябва да си оправи търговския вид. Отнема търговски вид за футбол и тогава започва да говори за футбол. Виж, той е готов за Hell's Kitchen. От Hell's Kitchen или от Ля? Идвам за да се докажа. Не, бате, веднъж за винаги. Първата работа, взимаш един черпак, една лъжица, сготвяш една манджа и тогава идваш да говорим. За да сме поравно. Аз ще говоря за... Но искам да кажа, че съм се спретнал по най-добрия възможен начин за вас. Това не са за 400 евро от Hugo Boss. И там откъде съм си вземал джапанките да му кажа на Сашо Диков, че струват 400 евро и са Hugo Boss. Така си играл, сигурен съм. Това ти е било дебютен бенефис. Ти щеш ли да ме играеш в Левски? Ако бях в пика си, докато ти беше тренер на Левски, ако аз бях там, щеш ли да ме играеш? 100% щеше да играеш. Вместо кой? Аз нямаше да изпусна дуспа като срещу бате, да знаеш. Пенальти, Веремко, великолепно. Не можеше бошката домакина си върши работа. Един масажист, Бой масажист, знаеш, го можеш да правиш. Масажи на местото на Бой масажист. Увереността ми падна от 100 до 0 за отрицателно време.